Здравейте! Добро утро, всъщност, така, на тези от вас, които наистина са демонстрирали интереса към някои от семинарите и уоркшоповете на тази годишното издание на Компютърно пространство. Както знаете, по традиция, Компютърно пространство има конкурсна и фестивална част. Конкурсната част приключи и награждаването ще бъде в неделя 5 часа в голямата зала на Централния военен клуб, където всички, които в принцип са се регистрирали на Компютърно пространство, са поканени там по време на церемонията на награждаването. Там ще имате възможност да видите победителите в конкурсната част. А сега, всъщност, днеска, петък и събота, в чешки център и отсреща от другата страна на градинката на Кристал в унгарския център, се провеждат семинарите, уркшоповете, изложбите, които така са свързани с определени акценти на компютърните изкуства. Компютърните изкуства, знаете, те са доста широка област. В конкурсната част, горе-долу, те са упоменати какво имаме предвид под компютърни изкуства. Ако погледнете конкурсната част на сайта computerspace.org, ще видите, че там са посочени компютърна графика, компютърна анимация, електронна музика, уеб дизайн, офлайн мултимедия и съответно уеб дизайн има подкатегории, тъй като е една доста по-широка и по-бурно развиваща се област последните години. Тази година, освен на така семинарната и конкурсната част, ще имате възможност да участвате и в редица уркшопове. Например, след този семинар ще има един специализиран уркшоп по фотография, където колеги от студио Братя Трейман ще ви покажат един много интересен уркшоп за контактно копиране на снимки от плаки върху една много специална хартия, която сме внесли, така да се каже, специално за компютърно пространство. Една сребърна памучна хартия Milford R300, Multigrade R300. А пък така по стените може да видите изложбата на Майя Бочева, едни прекрасни компютърни графики, а в което също така се намират и много интересни интерактивни инсталации на различни така участници, в които има информатика, механика, графика, т.е. една интерактивна инсталация има синтезирани много, така да се каже, области и затова интерактивните инсталации винаги са представлявали така акцент. Също така в което можете да си вземете, които не са си взели флайера с програмата. Има също така две списания, които можете безплатно си ги вземете, но тъй като те са все пак в ограничена бройка, ако сте два човека или можете да си ги шернете, не вземайте излишни бройки. Едното е .NET, другото е Photomania. Безплатно можете да получите тези броеве. И можете с една доста сериозна отстъпка да си купите една книга за старите книги компютърните изкуства с книжарска цена 28 лева, в което е за 15 лева без надценки. В нея има така тя в две части. Първата част е графичното управление, шрифтове, орнаментика на емблематични наши първи издания. Има и за качествено отпечатване на фотографии специален раздел, например за автокипията и фотокипията и така, как може качествено да се отпечатва една фотография. Има и специален раздел вътре. А втората част на книгата са коментирани така развитието на компютърните изкуства в България. Така че това са пък нещата, които можете така, от което да си вземете. Те са намират в началото там, до вратата. И сега започваме с първото събитие, което е семинара по цифрови и аналогови филтри. И така, тук в тази връзка имахме една идея
тя идеята винаги така е стояла, да показваме връзката между стари и нови медии, тъй като съвременните графични дизайнери, уеб дизайнери, това е така наше утвърдено мнение, се налага да разбират и от традиционните медии, например от фотографията, от шрифтовете, от калиграфията, от хартията, т.е. как да отпечатват качеството на нещата и така нататък. Т.е. познанието по някои така стари медии, в кавички стари, защото те са актуални до ден днешен и се използват от хората на изкуството за артистични цели, това определено помага на съвременните така художници, на съвременните дизайни. И в тази връзка са и тези събития, свързани с фотографията или с калиграфията или с видовете хартия. Първата така презентация, свързана с цифрови аналогови филтри, колегата Даниел Йорданов ще направи това представене. Втората презентация е свързана с употребата на фотографските филтри от естетическа гледна точка и тя ще бъде представена от Николай Трейман, един така утвърден известен фотограф и собственик на студио Братя Трейман. И преди така да дам думата на първия участник, искам само да кажа, че до някъде идеята за тези неща беше инспирирана и от моите занимания, свързани с отпечатването на фотографии, качеството на хартията и качеството на печата. Ето, например, нали, тук след семинара, когато си говорите с участниците, може да видите две неща, които са много любопитни. Едното е най-емблематична снимка, така съм взел просто да я покажа на Димитър Карастоянов. Всеки от вас, който се занимава с фотография, го знае, това е известен български фотограф. Снимката е оригинална на Стоилов, на Константин Стоилов, 1885 година е правена. Може да видите какво състояние, как е запазена. Само мобата ми, който е пипа, да е пипа отстрани, нали, не спръстите отгоре. А другото, което е една книга, в която има, тя е на Паренсов, в която има едни блестящи фотографии, отпечатани по фототипен и автотипен начин. Например, на граф Игнатиев, на руския император и така нататък, на хора от руско-турската освободителна война. Но качеството на тези фотографии е блестящо и всъщност те са много по-добре запазени, дори отколкото оригиналните снимки, защото те са принтнати много качествено на принципа на фототипията и автотипията, на качеството на хартия и поради това те са съхранили, тази книга е на 100 няколко години, те са съхранили до ден днешен много по-добре, отколкото оригиналните снимки. Както тези любопитни неща, може просто да ги погледнем. И сега давам думата на първият наш лектор. Заповядайте. Здравейте, казвам се Даниел Йорданов и презентацията е на тема цифрофотографски филтри и плагини в Photoshop. И няколко думи за мене. Ландшафт на архитект от професия, управител на оценителна фирма. Завършил съм първо-второ ниво улична и студия на фотография към 3-годишна школа в фотоклуб Parallax с ръководител Николай Трейман. Интересите са ми главно в голяма форматна фотография, алтернативни процеси, клипъл и всякакви експериментални неща, свързани с фотографията. Така. Ще засегна няколко компании, които произвеждат плъгини за Photoshop. Според мен, класифицирал съм ги по, както аз ги употребявам най-вече, като практическа насоченост. Няколко думи като теоретична основа. Плъгин, какво е плъгин, какво разбираме под плъгин? Софтуерен модул, който може да се добави към програма, която да разшири своята функционалност, още го наричаме добавка.
Терминът филтър произлиза от традиционната фотография, но заема важно място и в модерния софтуер за графична обработка. Основната разлика е, че един плагин може да съдържа N на брой филтри. Да почнем с компанията Nix Software, една доста, според мен, сериозна компания, произвеждаща, как виждате, и сериозен комплект от плагини. Ще почваме с HDR Effects Pro. Това създава едно изключително така богато изображение. Виждате, че небето и земята, всичко е така доста изравнено. Принципът е, че се правят няколко изображения с различен... Едното е нисък, другото висок ключ, трето е нормално изображение. И те се напасват, за да се получи едно доста по-пълно и добро изображение. Така че тази добавка точно това прави. Silver FX Pro. Това е един водещ софтуер за черно-бели изображения. За конвертирането на цветни в черно-бели изображения става много добре, без да се получава загуба на качество, да се генерира шум и така нататък. Видеза. Тук виждате, че избирателно може да се селектират цветове, фона или даден обект, да се променя цветоволне на неговото интензитет, въобще да се играе с цветовете и с светлината като цяло. Много така пълен софтуер и просто слагат се точки и на всяка точка може да се коригира, виждате всички тези неща отстрани, които са. Define е един сериозен софтуер, който редуцира, намалява шума в изображението. Като цяло подобява качеството на самата снимка, това е видимо от презентираната снимка. Един тул за изостряне на изображенията, за подобряване на един шарп тул, който като цяло подобрява самия изглед и усещането за качеството на снимката. Тук съм дал една кратка презентация, как с три лесни стъпки може да се получи доста добър ефект в снимката. Значи използваме плагина Color FX Pro. И първият филтър, който е добавен тук, е B-Color филтър. Добавено е синьо и оранжево. Вижте как са наслагани двата цвята. Във втората стъпка съм сложил детайлен екстрактор. Виждате как облаците и въобще светлината придобива една обем придобива. И в третата стъпка съм сложил малко генериране отстрани на снимката, за да се получи така да привлече вниманието на зрителя към центъра на изображението. Няколко проби за точно с този Color FX Pro на снимки, преди оригиналното изображение, което се е получил с B-Color филтър, единствено е сложен тук. Тук също са сложени B-Color филтър и детайлния екстрактор, както и линейкиране на ъглите. Тук също е сложен детайлния екстрактор и B-Color филтър. Тук единствено е сложен Color филтър, за да предаде така доста топло изражение на този залез. Тук се вижда как е доста
шарпно по изображението и малко детайлен екстрактор, за да, така, да го направи малко по-обемно фигурата. Това няколко сканирани лентови изображения и обработени с Colored X-Pro, за да се получи черно-бели изображения, но така леко с някакво тонално, някакъв тонален привкус. Следващото предава After Effects Software. Също предлага сериозна гама от плагини, които по един или друг начин да направят изображението уникално. Photographic Edges, това е един много пълен комплект от филтри, които добавят по някакъв начин рамки на изображението. Тук съм дал една много малка част от тях. Но се вижда как всичко това, което е извън централното изображение, е добавено софтуерно. Mystical Pin Tone Color. Това са 60 филтра за много бърза обработка на снимките. Те са готови пресети, които също могат да се променят. Но в смисъл, с едно кликане на мишката се получава ето този ефект. Един много интересен плагин, който може да се добави акценти с светлина, с сенки, да се променя ъгъла, да се променя интензитета на светлината, на сенките, да се прият и да се рисуват. Така че това е според мен много интересен плагин, който и заслужава повече внимание да се отдели човека се заиграе с него. Mystical Focus, виждате как ефектът в центъра е на фокус, всичко зад него и пред него се получава размазан ефект. Също е интересен за много случаи. Auto-Eye, просто така много сериозно детализира снимката и изостря. Това е третата компания с Actis Software. Една, според мен, е също сериозна компания с много голям набор от добавки и филтри в тях. Значи първата е Artwork, просто с няколко движения се получават снимките като изящни рисунки. Мисля, че това е много ефектно, човек се заиграе точно по този начин с тази добавка. Камелеон – лесен начин за създаване на фотоколажи. Колоредж е един много ефектен начин за добавяне на цвят към черно-бели изображения, такива, които са снимани черно-бели или стари наплаки, лентови изображения, които нямат цветно копие. Малко по-късно съм разгледал специално този плагин по-подробно. Ето тук може да се види как с мишката се очертават обектите, съвсем така грубо. И софтуерът автоматично прилага след това цветовете, които ние първоначално сме избрали. Има папки с кожа, с очи, с бекграунд, с някаква материя и така нататък, които ние първоначално избираме, рисуваме доста грубовато. И ето тук може да се види ефекта, който се е получил за не повече от 10 минути работа. Това е декоратор, значи променят се това и повърхности. Вижда се как гърба на костенурката е станала с едно от камъни. Enhancer като цяло един тул за
цялостно подобряване на снимките. Има се, може да се види просто какви неща се спрежда. Светлини, сенки, увеличаване на детайла. HDR фактори, също така, за едно, как се казваме, гъщаре, цвета на снимките, това е техния слоган на, на този плъгин, така че може да се види как от долните три изображения е получено това, което е по средата. Lightshop е невероятни светлинни ефекти, които могат да бъдат съвсем така лесно добавени към, към вашата снимка. Magnifier е един тул, който ако искате да промените размера на снимката, да се изрежда на част от тях, без да се изгуби качеството, това е един доста подходящ тул. Мейкъп като цяло с няколко движения, портрета става просто като много скъпо студио. Мултибръш като цяло за обработка на снимки и се вижда как могат да се, да се насложат обекти, които са предварително изразени. Nature Rapid като цяло прави така цветове и материи да изглеждат по-истински. Noise Buster е тук за редуциране на шума на снимките. Refocus като цяло също дава яснота на снимките и прави по-шерпо, както се казва. Retoucher за реставрация, за преминаване на, на някакви обекти, предмети от снимките и за възстановяване на, на тези пиксели, които са повредени. Тук един тул за превръщане на снимките в скица, ръчна скица. И Smart Mask пести така време при сложни селекции, при премахване на бекграунда. Това са източниците, които съм използвал. Благодаря за вниманието. Сега ще покажа с в няколко стъпки как могат да се използват туловете, специално за Color Effects, защото според мен е доста сериозен плъгин. Когато се инсталират плъгините, те отиват в меню Q3 и тези, които са на Photoshop, се виждат ето тук. Много инсталираните са под тях точно. Така че ето на фирмата Mix Software. Да, значи тук имаме готови филтри пресети с едно кликване на мишката, могат да се, да се видят кой как действа. Те са около близо 60 филтъра. Могат да се разделят и по предназначение. Кажем, че за, за случай ни трябва като Landscape Filter,
и може прямо да се... Това, което аз съм направил, е такива Bicolor филтъра и ми готови цветове под кожа, така че може да се изберат. Ето този. И да се сменя между тях. Също може да се промени както вертикално да се наслага. Също и според завъртането. За добавяне на нов филтър се скрита на този бутон. Ето искаме да добавим малко детайли към снимката. И третото лесно нещо може да се сложи, както съм показал на презентацията, и ги имитираме, за да се довърши ефекта. Тук също се променя size, opacity на филтъра. Има два варианта, дали да кликнем ОК, за да запазим текущото изображение, или да натиснем Brush, в който случай с Tool Brush просто почваме да рисуваме върху оригиналното изображение новото, което е. Така че може да се комбинират оригинално с ново изображение с ефекта за начетката. Може да решим, че само една част от снимката искаме да е новата, другата да се остане оригиналната. Така че може да сега изрисуваме по този начин. Или, надявам се да е била полезната лекцията и благодаря за вниманието. Ако има така въпроси, които са свързани с конкретно. Да. Значи за 5.1 в момента съм ги инсталирал. CS5 в момента е 5.1, която съм сложил в имея. Но не всички стават за 4. Също така не всички стават и за 6. А откъде могат да се свалят безплатно? Не знам дали е удобно да ви казвам. Но има ги в интернет. Намират се, да. Но разбира се, ако ви харесат, трябва да се ги закупите. Между време искам да кажа, че лекциите се записват и както така, ще ги има на уебсайта, така че ако някой между време не си е записал, примерно, туловете, ще може да ги види и да си ги припише по-късно, защото бяха цитирани доста тук имена на инструменти.